Добър вечер, уважаеми зрители. Започва част по България на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Пламен Павлов. Днешният 21 май е свързан с паметта към равноапостолите, светите, цари, царица, Елена и Константин. Казвам ги в обратен порядък, тъй като все пак света Елена е майката на император Константин Велики. Това са две личности, свързани дълбоко с нашите земи. През средновековието не някой друг, а венецианците твърдят, че родното място на света Елена, така първата християнка от планетарен мащаб, е Сердика, София. Константин Велики е роден пък в Найсус или днешния Ниш, един град, който е в Сърбия, но от 1878 година насам е в Сърбия, при това е бил винаги в България. Така че нека да поздравим всички българки и българи, които носят хубавите имена Елена и Константин. Вярно, че името Елена е гръцко или елинско, а пък Константин е латинско, римско или романско и неговия точен аналог е българското Стоян. Така че нека да поздравим всички, които носят имената Константин, Елена, Стоян и производните им имена. Знам от мои приятели, които носят името Стоян, че истинският имен ден е именно 21 май. И в навечерието сме пък на 24 май, макар и по нов стил, това е празника на свещените братя Кирил и Методий. И преди да започнем с нашата много интересна тема и с нашата гостенка Галина Златарева. Добър вечер, да й кажа. Добър вечер. Така, с нейно разрешение ще кажа няколко думи за предстоящата световна премиера на операта Кирил и Методий. Показвам ви съвсем импровизирано плаката на операта. Това е опера-оратория. Тя ще бъде представена в Софийската опера и балет на 23 май от 19 часа. Това е опера на българската композиторка Живка Клинкова. Много интересна личност, незаслужено така позабравена в нашите културни среди. Операта е поставена единствен път в концертен вариант в Полша през далечната 1981 година. И тогава така буди симпатиите на папа Йоан Павел II, който дори награждава със специална грамота Живка Клинкова и казва много топли думи за тази опера. Но, за съжаление, тя след това е на практика никога повече не е поставена в цялостния вид. И тук вече голямата заслуга на академик Пламен Карталов и на режисьора Вера Петрова е, че ще видим тази опера. Още повече тя е по либрето, т.е. като либрето са използвани стихове на един също незаслужено позабравен наш поет, какъвто е Венко Марковски. Вярно, много противоречива личност, но човек с огромен талант за епическа поезия. И самото либрето е така е съществено след дълги разговори между композиторката и поета. Това го помнят пък много добре госпожа Султана Марковска, дъщерята на Венко Марковски, неговите внуци Игор и Вени. Така че ще можем на 23 май, благодарение на Софийската опера и балет, на академик Пламен Карталов и на Вера Петрова и на целия колектив, разбира се, от на практика така водещия колектив на българската опера, да преоткрием едно толкова интересно, модерно и същевременно класическо произведение. Аз мисля, че това е начинът да се отбелязват Кирил и Методий, а не да бъдат присвоявани от съседни нам държави, да се правят някакви инициативи. Република Северна Македония, Чехия и Словакия да празнуват общо Кирил и Методий. Няма нищо лошо в това, но без България това няма да бъде нито общо, нито ще бъде честване. Но толкова на тази тема, а пък във връзка с нашата тема, която, както знаете от нашите анонси, е Априлското въстание и българската интелигенция, само преди няколко дни в община в Панагюрище, благодарение на музея в Панагюрище и на неговия директор доцент Атанас Шопов, беше проведена и тази конференция. Ще поговорим за нея живот и здраве в някое бъдещо предаване. Именно исторически и историографски проблеми на такова събитие като Априлското въстание. Но преди да преминем наистина към нашето предаване, нека да ви покажа вестника Тодор Каблешков. Той е до голяма степен авторско дело на Галина Златарева, макар че това никъде не е отбелязано. Това беше неин благороден жест към фондация Васил Левски, на която имам честа да бъда председател. И тук заедно с Галина Златарева на 20 април в Копривщица с обществеността на Копривщица, най-вече с децата на Копривщица, отбелязахме Априлското въстание на деня, в който то трябва да бъде чествано, 20 април. Знаете за идеята на Галина Златарева, подкрепена от фондация Васил Левски, от колегата Пламен Митев, от
господин Стойо Карагенски, от Дора Чаушева, от много други хора. Априлското въстание да бъде отбелязано тогава, когато му е деня на първата пушка, на 20 април, а не на 1 май, на 2 името. Май. Да, и каквото му е името. Извинявай, Галя, че толкова много говорих. Сега, нека да се насочим към нашата тема при откриването на интелигенцията. Тя до голяма степен тази тема е засегната и в прекрасния роман Медальона на Галина Златарева. Това е 6-то или 7-то издание, ако не се лъжа. А това е 5-то, но има едно друго, което мисля, че е 6-то. Завършва 5-то. Да. Значи, 6-то. Бенковски не е типичен представител на интелигенцията. Не е бил учител, не е бил писател или зограф, обаче е един много интелигентен човек и намира общ език с... Било от тайфата на Ботев все пак. Да, не? Да не започваме с Бенковски, защото интелигенцията като съвкупност е именно в основата на въстанието. Това, че една личност... И средната класа. Да, и това, че една личност се умява да обедини всички тях, да ги оглави, да ги организира, вече е спецификата на нашето въстание и то главно на 4-ти революционен окръг. Но двигателите, хората, които се амбицират изключително много и се организират да подигнат народа, да го подготвят за въстание, да го изведат до неговото освобождение, са именно млади и образовани хора. А защо са от средата на средната и богата класа на България? Защото тези чорбаджи, скотовъдци, учители, нали, някои от тях, като на Ботев баща му, те са имали възможността и отвореното съзнание да пратят децата си в българските училища. След това да им потърсят тяхната пътека към различни други училища от по-виш характер, каквото е в Одеса, в Москва, в Цариград, столицата на империята. Това, че е турска, не означава, че няма висши училища в нея и не дава добро образование. Мнозина от тях са учили в Цариград различни школи. Аз ви предлагам да започнем с Тодор Каблешков и с вестника, който показахме. Трябва да благодарим специално на Галина Златарева. Тя е скромен човек, така като обществено поведение, но благодарение на нея беше отбелязана годишнината на този много интересен човек и трагичен образ и светъл образ Тодор Каблешков. И много важен за нашата история и в крайна сметка и за нашето освобождение. Значи той е роден през 1851 година. Сега вярно има пандемия, има различни обстоятелства, има едно сдружение, неформално на сдружение Каблешков, на потомците на Каблешков, но които... Все пак вие го направихте реално. Да, така се получи със съдействието и на общинското ръководство на Копривщица, но някак си тази година, понеже е изключително много под знака на Георги Раковски, на неговата много кръгла 200 годишнина от рождението и зад нея потънаха някои такива личности, които също са изключително важни за нашата история. Тодор Каблешков, ми неговата годишнина е също забележима. 170 години от неговото рождение. И ако наистина не бяхме ние с фондация Васил Левски да подхванем, да организираме издаването на вестника и тържеството в самия град Копривщица, аз силно се съмнявам, че щеше да има някакво такова публично отбелязване. Ние го съчетахме и отбелязване на избухването на въстанието, да, и годишнината от рождението на Тодор Каблешков. Да, даже ако трябва да бъдем точни, казахме и думи за Раковски, тъй като Каблешков като ученик така случайно попада на един екземпляра, доста опърпан на Горски пътник. Нали, тази книга е била инкриминирана в Османската империя. Оттам фактически се запалва за революцията. Не, че е нямало да се запали, вероятно, и в някакъв друг момент, но Раковски има огромно въздействие. То именно като представител на интелектуалната Точно понеже си говорим за хората, които са интелигентската група млади хора, които се умяват да се намерят един друг, да контактуват, да се подготвят, да организират въстанието, да подбудят всички около себе си.
Тази група има изключителни представители и ние всички ги знаем поименно от ученическите си години. Георги Раковски, Любен Каравелов, Христо Ботев, Стоян Заимов, Стефан Стамболов, Никола Обретенов, Георги Икономов, Георги Измирлиев. Всички те са, Панайот Волов, всички те са млади хора в различна степен образовани, в различни училища учили, но вече изпълнени с идеята за това, че България, българите си имат свой език, своя култура, своя вяра и че те са имали и своя държава и трябва да се борят за възстановяването на тази държава. Аз ще моля колегите да показваме портретите, така поне на по-известните от тях, тъй като те много добре потвърждават казаното от Галина Златарева. Става дума за една цяла армия от млади учители, някои от които с прекрасно образование, други пък има и по-възрастни хора. Един бачо Киро Петров, той до голяма степен е самоук, но това не му пречи да покровителства и да напътства хора като Тодор Лукалев, Теров, нали, манчестърски възпитаник. Тоест има една хармония между тези така потоци в нашата интелигенция. В условията на една чуждоверска и чуждоезикова империя, където няма организирано образование, както е сега, на всички деца, всеки е търсил своите пътища към образоване. Семейството му ги е търсило. И по някакъв начин някои са по-високо образовани, други са учили и напуснали. Захари Стоянов, Захари Стоянов е завършил едно не лошо образование в Котел, но той някак се е неудовлетворен, както и Васил Левски, че не е могъл да учи в чужбина. Да, нали? Но за Васил Левски нека също така, вие като изключителен изследовател на Васил Левски и учител. Но аз нека да покажа и вашата книга. Значи една от най-добрите книги за Левски, за блуди истини, е точно на Галина Златарева. Ние сме правили специално предаване за тази книга и тук са развенчани голяма част от всъщност всички неистини, които се говорят по адрес на Левски. Като той е един човек, който е можел съвсем спокойно да се заеме с книжовното поприще, ако имаше кога да го остави. Да, аз в тази книга си поставих за цел именно това. Не да изследвам в детайли живота, биографията, да изворовя малко известни факти за Левски, а именно да коментирам как за едно и също нещо, което се отнася към Левски, има една версия, втора версия, трета версия, битува в разказите между хората и да се опитам да ги насоча към основите, историческите извори и това, кое би следвало да бъде вярното за Левски. Затова така се и нарече на книгата Васил Левски за блуди и истини. За това си мисля, че и вие и аз пък показваме, че е дълбоко невярно това мнение, което до сега се среща, че Левски е имал слабо образование, нали, така. Не е вярно. Точно това исках да отбележа. Че той винаги много се изтъква това, колко той се разсърдил на Войчо Сиер Василий, че не го пратил в Русия да учи и как заради това го напуснал и заминал за легията. Всъщност, когато остава сирак, когато майка му го поверява на своя брат и той като таксидиот, той събиращ църковния данък, е обикалял държавата, той се е постарал през това време да му даде на своя племенник едно доста добро образование. Много добро образование. Освен, че е църковно, то е и светско. Той е и Левски не случайно всички са казвали за него, че е прекрасен певец, че много обичал да пее народни песни, но той, основата му гласова е в черковното пеене, което също специално е изучавал. И то предайно Попович, да, предайно от най-интелигентните хора. Да. Така че степените на образование на някои, които са различно високи в различни видове училища, след това тези подбудени вече и любопитни млади хора са се стараели да допълват и да донаваксват. Такова донаваксване имаме при Захари Стоянов, при други, които се самообразоват. Димитър Петков, беседарския българин, който е бил неграмотен, в най-накрая става вестникар. Нали? Да, да кажем дори самия Ботев, който учи в България, все под ръководство на баща си, той му преподава, макар да е в училище. След това е пратен в Одеса, ма там не му харесва строгата дисциплина, казармения ред. Не е много редовен ученик, напуска или го изключват, но ходи в библиотеки, чете, образова се. След това се записва като слушател в Имперския новоросийския университет, където продължава да се
той не получава диплома, но не им е било необходимо тогава някъде да отидат да се доказват с дипломите си. Той е таковски реално погледно няма диплома. Тях, да, на тях им е стигало това да се образоват, да донапълнят своята обща култура и знания. И най-вече, по всякакви начини, тези хора са докоснати, просмукват се от национално-освободителната идея и започват като фойерверки да я разпръскват около себе си, да заразяват и да увличат всички останали. И наистина, ако който и да е с каквото и в днешно време образованост да попитаме, да назове дейци на нашето национално-революционно-освободително дело, той ще избори хора, за които винаги можем да кажем, този е високо образован, този учил еди къде си този. Като някакви особени фигури между тях се открояват такива хора, като Захари Стоянов, който в огромна степен се е самообразовал, като Георги Бенковски, за когото всички, дори неговите съвременци с пренебрежение казват, той пък колко не учил, не доучил. Учил, не доучил, той ще ни командва и ще ни диктува. Но нека да си дадем сметка колко много той е наваксал сам, защото как и къде и по какви начини е трудно да се каже, но този човек, който следва изключително целенасочено идеите на Раковски и Левски, който ги претворява в делата си, който на събраните вече в Панагюрище революционен комитет и ръководители на военните чети диктува на писарите военен устав, откъде извинете ми, който полага основите на българската държавност, който когато още се подготвя старозагорски опит за въстание в Цариград, в Робърт Колеж се среща с племенника си Михаил Маджаров, който там учи. Ето пак един пример за... за високата интелигенция. Да, и води с него идеологически спор за силите в света, за противопостоянията, за демокрация. Аз пак ще покажа вашия роман. Демокрация и монархия. Този роман, аз даже тук на корицата съм го препоръчал, ако става дума на обложката. Значи, тук Галина Златарева дава един литературен прочит на живота на Георги Бенковски, но той е изключително точен, верен, съобразен с... така, и хубаво е този роман да стане основата на филм, ако щете дори на сериал. Тъй като ще се докоснем до една епоха с един от нейните най-ярки герои, но не, това няма да бъде... Ще бъде един модерен прочит в най-добрия смисъл на думата, го казвам. Извинявам се, че така се намесвам, но медальона беше... още когато излезе книгата, имаше така много сериозни успехи. Дай Боже да... по някакъв начин да намери реализация и на екрана, според мен. Това би било голямата чудесно. Ми мечта и да носме здрави и дълго време, за да дочакаме такъв момент. Може би да се върнем към Каблешков, защото той по един особен начин показва всичките тези напластявания. Значи, спомнят си нашите зрители, по-възрастното поколение, което е учило Захари Стоянов. Захари Стоянов не се изучава сега в училище, макар че мен ме опровергало Министерството на образованието, че едва ли не е лъжа. Да, може да се изучава, ако учителя случайно реши да даде на учениците да прочитат нещо, но го няма в програмите, няма го в христоматиите. Захари Стоянов там показва на практика истинските големи фигури и на събранието в оборище, и Каблешков, и кой ли не. Така че... именно Захари Стоянов говори за него, как в Троянския или Ловешкия затвор беше в момента да не сгреша, го питат мюсюлманите, баща ти е толкова богат, ти какво търсиш, нали? Колко хиляди глави добитък има. Но сега ще направим малка пауза, ще видите новините на телевизия, след което ще продължим нашия разговор с Галина Златарева.